По Мисисипи. Дай нещо. Вижте камерата. Ето още един ще цапа. Не ми хареса много приятно. Ма тук е по-мръсно, тук е по-мътно. Може би ще много хора. Ето, Алекс се е накиснал в Мисисипи. И баща му. И Петър и той. И за и Петър да не стане по-назад. А малкото няма ли да е тук? И Талал и той. Това е лопата ли? Да. По наши бутици тук. Ето, втори път. Този път Алекс на собствен ход прекосява реката. Е, там Юри Куцука. Явно му боцкат камъните. О! Те двамата се отказаха. Ти ли влизаш? Идва съм тук толкова много пъти и за сега не съм я прецапал, защото Даля беше бебе. Ето, сега ще гледаме сълзицът прецапва. Юри да се върне. Айде. Другия път да фанете кораба на връщане.